12 минути любов. История с Танго на Капка Касабова. И сега в графите по въздуха предоставяме микрофона 12 минути на Марияна Мелнишка, която е превела книгата от английски язик. Написана от българка, но на английски. Да, това явление е известно повече в чужбина май отколкото в България, но все пак Капка Касабова има достатъчно много а, предани почитатели в България поради откровения начин, по който пише, както за себе си, така и за България, така и за света, впрочем, така и за Берлин или за който и да е друг град в нейните безкрайни пътешествия по света и аз я познавам като автор и като човек и не представам да се изненадвам от всяко нейно произведение, което превеждам или редактирам. Просто едно любопитно явление как един освободен от предразсъдъци, задръжки и пространствено свободен човек може наистина от българската си психика да роди едно космополитно мислене. И тази книга е, може би, най-силното изражение на това космополитно мислене и поради това много-много ме очарова. Тя пътешествие из света подир тангото. Последите на тангото. Точно така. Точно така е случая. Тангото се оказва едно а, така пристрастяване, което за мен също беше открити. Аз си мислих, че тангото е. какво беше? Две на да, да. Обаче това се оказа едно изкуство, една култура, една история, дори световна история, която тя много добре вплита в а, книгата си, защото, защото е много образована и много наблюдателна. Между другото, нейната наблюдателност на поведенческите модели и. Заложеното в хората по исторически причини винаги много ми е било интересно да го откривам. Тя интуитивно го лавя, вероятно, именно защото е родена на едно място, учила на друго, живяла на трето, творяща на четвърто, ходеща по а, стипендии и курсове на пето, шесто и десето, кой знае колко още места. Но много е наблюдателна за, за човешките модели на поведение произ... предопределени от някакво историческо или психологическо въздействие. Тангото не е ли типично за Южна Америка? Това е много интересно. Той идва от там. Много всички, повечето хора вероятно знаят, че това са всъщност европейските преселници, европейските, дори руските някога, украинските преселници в Южна Америка по вероятно първо економически, после политически причини, които от самотата си, захвърлени на пристанищата и сипани от корабите, както се казва тангото се роди на пристанищата, започват да танцуват тангото мъж с мъж, защото те само главно са били мъже в началото, чак после идват жените. И това е било едно о, приятелство, о, компадритус, както се, част от о, тази терминология, на тангото, която няма превод на български, изцяло я възприемаме. Тоест, те са започнали да танцуват за приятелство, за близост, за допир с човешко същество в тяхната самота, в тяхната бедност. И постепенно става така в историческите така, събития и развитие на този танц, че той, както казва един световен журналист, завладява Европа така, както и Наполеон не е успял да го направи. А днес това е символ на страстта. Между жената и мъжа? Ми, много интересно е това развитие. Да, откакто, както, както м, пак, сведощи по въпроса хора казват и капка много умело ги е цитирала, вплитайки ги в своя личен разказ, в момента в който след а, а, салонните танци групови двама души са се докоснали, а, хода на танца коренно се е променил. И то, да, то е и символ на страстта, но то е и символ на близостта. Съм по-склонна да го нарека, след като толкова време прекарах в книги и истории на тангото. Символ на близостта, дори с непознати хора, когато човек има нужда да се доближи до друго човешко същество, особено в самотата, в уединението на днешното ни съществуване, дори чисто професионално бих казала. На лекари, на IT специалисти. Ти проучи как стоят нещата с тангото в България. Оказва се, че има няколко стотин души, които са направо обсесирани от танго. Абсолютно. Обсебени от тангото. Това за мен беше откритие, много приятно откритие, защото това са интелигентни хора, това не са танцори, това са специалисти в различни области, разбира се, и млади, и студенти. А, има пет а, така, школи, постоянно действащи, не са свързани с някаква институция. Моят, моите консултанти бяха Марина и Сладжан от а, Танго Порта, Прекрасна, а, прекрасни курсове. И другото откритие за мен беше, че всяка вечер някъде в София има милонга. А милонга значи, както всички читатели на книгата вече са разбрали или остава да разберат, вид танцуване на танго, социално така да се каже танго, и събитие, танцово събитие, събиращо в една вечер привърженици на тангото на едно определено място, не е свързано с някакви финансови разходи, които се обединяват от музиката, от желанието да са заедно, да имат топлината на човешкото общуване, за разлика от масовите танци по дискотеки, когато дори не знаеш с кого танцуваш и само на някакъв ритъм отговаряш, докато тук е ритъма на не толкова на страстта, колкото на, на чара, на движението. Фактически, движението е което прави тангото. Когато наблюдаваме танцуване на танго при състезание, ние забелязваме колко са сложни движенията. Това реално ли е или е възприето единствено заради състезателния характер? Мислех си, че второто. Както казваш, дълги години съм си мислила, че децата ги пращат да добият известни навици. Може би да, но всъщност това се учи. Е, интересна е амбицията, която аз самата не мога да си да споделя, как хората с години, в случая на капка е 10 години, а учат как да изпълняват определени стъпки, за да стигнат до съвършенство. Дори го правят и сами, не само непременно на уроци. Това е нещо, което ме е, изненада, приятно и е, ги влече да отиват на световни фестивали, каквито има непрекъснато навсякъде, не само в Буенос-Айрес, е, което е всъщност, е, си представям един непрестанен човешки поток, който се движи по глобуса към местата, където има фестивали по танго. Не само в Латинска Америка, могат да са в Берлин, могат да са в София. Вече имаме от две струвами се години м събития международни, на които идват световно известни танцори. Това е изкуство, което всеки може да овладее, стига да вложи достатъчно а, упорство, не усилие в това. И Нещо ново, един нов свят. Защо смяташ, че пристрастяването към тангото е толкова скъпо и отнеме толкова много средства, като, например, пристрастяването към хазарта? А, не бих искала да ги сравня, защото ще обидя някого, аз лично имам изцяло негативно отношение към хазарта все пак тангото е изкуство, тангото е музика, тангото е Борхес, тангото е Пиацола. Хазарта не може да се похвали с такива имена. Свързано е с пътуването. Както Капка казва в своя всъщност пътепис, това е един танго пътепис, разходите за пътуване и за престой в градовете, където има танго събития. Иначе самото танцуване струва най-обикновения вход. Те, те ни пият, което е много интересно също с нашата така пиеща култура. Те си пият някакво леко питие. Сега има, нали, изключения, но те ги има във всяка една култура и театрална, и изобразителна пътуването, желанието да си винаги там, където има танго събития и хората, които ти познаваш, и макар да ги виждаш на 2-3-4 години, сега говоря вече в първо лице от името на капка, да ги виждаш на 3-4 години, те пак са твои приятели и те са обладания от същата дори емоция. Искам да избегна думата страст, за да не си помислят хората, че става дума за някаква нещо близко до порнография. Това е емоция, това е естетика. Това е преластяване на духа и на сетивата а не е, непременно е, в този, в сексуалния смисъл. То е на финното усещане на допира на, на две човешки същества и е, асоциациите, които то буди в съзнанието, художествени, естетически, които извисяват духа и помагат на хората да излезат от своята тегуба на, примерно, лекари или компютърни специалисти, или дори за полекари там на, на различни личности се появяват в книгата. И какво капка беше прелъстена от тангото, а сега се оказа в Шотландия, там насред полето, живее в къща, която е отдалечена от града, разхожда се из гората... Това, а, тя сама го казва в книгата, не издаваме степ никаква тайна. Ами, тя е високо еродиран и интелигентен човек, и тъй като а, сама отговаря за пътуванията си и за работата си, плюс това е много публикувана от От отзивите за нея са невероятно позитивни от известни критици. И съответно писатели пътешественици, което също е много интересно. Те оценяват нейния начин на пътуване. Той винаги е свързан с някакъв естетически, политически, исторически бекграунд, фон, заради който тя прави своето пътуване. Да, тя признава сама в края на книгата, че навреме е успяла да се освободи от това обсебващо преследване на тангото и се е насочила към своята стара любов, всъщност Шотландия. И то още по-затънтените хълмове на Шотландия, които знаем, че са описани от. Британските романтици, т.е. в истинското сърце на Шотландия, където май танго много-много не се танцува наблизо, просто си слуша пиацола и си чете Борхес. Аз благодарение на нея така се заинтересувах и опознах Борхес, така че тази книга ми даде много, даде ми усещането за света усещането за пътуването към определени места, които въобще не, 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 не познавах и свързаното с това музика и литература, което човек може да си намери сам в интернет и да си го опознае. Всъщност има един интересен сайт, който се изписва 12minutesoflovesabrano.com където в малки клипчета може да се види така наживо танцуването на танго по различни краища на света и човек да го съпреживее докато чете книгата. 12 минути любов или 12 минути с Мариана Мелнишка, може би бяха малко повече от 12, Мариана Мелнишка в графити по въздуха.